са деца. Деца, като всички деца по света. Обичат да играят, обичат да се смеят. Харесва им, когато някой споделя радостта с тях и когато им показва, че са важни, значими. Обичат да са център на внимание и да са в центъра на играта. Знаят как да се радват и искат да го правят. А от нас, възрастните, много зависи как ще им покажем, че са щастливи днес и тук. И да им дадем увереност, че ще могат да съхранят чувството за винаги. Деца, които искат да научат всичко в един урок по щастие. Този разказ е за тях. Идеята за получаване на знания, съпроводени от емоции на радост, е в основата на проекта «Далеч ще стигнем, ако го направим». И той показа, че тази хармония е възможна и успешна. Специално разработената иновативна програма обедини оригинални и нови идеи и модерни методи на взаимодействие с децата в класната стая и извън нея. Включиха се 111 деца от 4 училища от Старозагорския регион. Основните училища Георги Райчев, Георги Бакалов, Средно училище Христо Смирненски в Стара Загора и Средно училище Пейо Яворов в Чирпан. Ученето с радост насърчи развитието на езиковите умения и повиши социално-емоционалната интелигентност на 8-9 годишните ученици. Над 80% от децата са от ромската общност. Извънкласното неформално обучение, което ние наричаме «учене с радост», допълва учебния процес. Децата видяха в нова светлина своите приятели и своите преподаватели. Учиха се да разсъждават, да вземат решения, да следват и да защитават собствените си желания. В уроците по щастие децата се чувстваха равни на своите обучители. Бяха партньори в процеса на едно общо забавление, умело подчинено от преподавателите психолози на ясни правила и конкретни цели. Точно тази игра направи света за децата малък колкото тях. По-лесен за разбиране, по-красив. Доброто е скрито. И всяко едно дете има някъде свое тайно място. Пази скришно кътче и в сърцето и в ума си. И децата разбраха, че смисълът на щастието е да споделят тези свои тайни с близките си хора и със своите приятели. Те поискаха това и го направиха с емоция и блеснали от радост очи. Доброто е скрито в сърцето, но то трябва да се споделя. И в часовете по щастие децата правиха това с желание. Всеки човек е красив. И чрез играта малките ученици разбраха, че всеки заслужава да види тази своя красота, като в огледало, в очите и в думите на хората около него. Научиха и други уроци, водени от психолозите, които бързо свикнаха да наричат с истинските им малки имена – Минчо и Дончо. Учителят и този, който им преподава математика или граматика, е добър човек. Той е като нас. Той е един от нас. Децата стигнаха до този извод без някой да изрича тези конкретни думи. Те повярваха на своите учители. И в часовете по щастие го доказаха. Поискаха да споделят с преподавателите си своя тайна. Да отворят скривалището. Осъзнаха, че радостта означава да бъдеш искрен, да бъдеш смел, да не си сам. И направиха това с усмивка, защото всяко дете си каза: той ще разбере моите чувства, ще изпълни и моите желания. Всяко дете научи и урока: аз трябва да заслужа тази доброта, трябва да я разменя със своята, да я споделя. Всеки човек е мой приятел, защото е добър. Това показват погледите и реакциите на тези деца. И това знание не е затворено в пространството на една учебна стая, не е затворено в един час.
Той е устойчив модел за развитие на мисленето, за бъдещо овладяване на техники за учене или на стратегии за справяне с проблемите. Усмивката, радостта, удовлетворението, щастието – това са съставки от рецептата за успеха на всеки човек. Децата го разбраха. И нещо повече. Приеха това знание насериозно. Нашите ученици са много емоционални и такъв подход в класната стая много им допада. Отзивите от родителите също са много добри. Класните ръководители са много впечатлени. Проектът далеч ще стигнем. Така да се каже, един своеобразен прозорец за децата към света и към по-различното учене. В всички мероприятия извън училище децата научиха много нови неща. Чувстваха се много заредени, много положително настроени към нещата, които имаха възможност да се докоснат до тях и след това да разкажат вкъщи с голямо вълнение. Ученето с радост е динамичен и постоянен процес. Този процес не протича само в клас. Той придобива друга форма, когато е част от занимания сред природата, когато е с близки хора, приятели и семейство. Когато обучението е забавно, можеш да покориш света. О, не само света, можеш да полетиш в космоса. Уроците, от които децата се чувстват щастливи, винаги са по-успешни. Наученото е трайно, оценките – отлични. Щастливите малки деца стават добри ученици. После се превръщат в победители, в уверени, пораснали хора. И как да направим това с едни и същи учебни програми и буквари? Как да направим с децата това, което пролетта прави с черешите? Заповядай! Трансформирахме радостта в мотивация за учене и за повишаване на резултатите в клас. А усмивка трябва ли да има в тази рецепта? Заедно с това помогнахме и за решаването на друг проблем – ранното излизане на децата от ромската общност от училищната среда. Дали това е истина? Да. Видяхме го сами. В погледите и реакциите на родителите на тези деца по време на заниманията и игрите, с които ги събрахме заедно. При тези занимания, майки и бащи, баби и дядовци се състезаваха заедно със своето дете. И в тази игра не е нужно да си победител. Условието е да правите нещата заедно. Да усетите желанието и хъса за успех. Да се забавлявате, като споделяте емоции с другите, които са също като вас. Взаимодействието между семейството и училището е здравата основа, върху която е изградена идеята за учене с радост. Проектът стимулира отговорното родителство и го събра с позитивната роля на учителя. Тази симбиоза би направила възможни успехите на ромските деца и в училище, а после и в живота. Музиката и пеенето активират някои висши асоциативни области на мозъка на детето. Доказано е, че ученици, които са изучавали музика, значително са подобрили резултатите си по четене в сравнение с други, които не са имали тази възможност. Дори по математика успеваемостта им се е покачила с цели 40%. Чудо! По-лесно е да му се доверим. А научните обяснения казват, че музиката сваля напрежението, безпокойството и стреса. Ритъмът свързва хората, повишава тонуса, контролира себе изразяването, прави от групата
общност. Проектът даде и ново разбиране за положителната роля на учителите при обучението на децата. Помогна за редовното им общуване с родителите. Направи така, че урокът да не свършва с звънеца за края на учебния час. Новаторската програма за учене с радост запълни една емоционална празнота в училищната среда. Постави малкият ученик в центъра на обучението и го направи по-забавен за него начин. Децата от ромската общност са като всички деца. Обичат да играят. Обичат да се смеят. Те искат да бъдат щастливи. А нашата роля е да им позволим това.